гъмзата. А това е едно мъжко парче. Специален поздрав за моя приятел Мариус Куркински. Вълшебна нощ се спуска над града, красиви хора качват ме в кола. Защо съм с белезници закопчан? Де да знам, тирирам, тирирам. Дали за собствен кеф или за някой лев? Защо съм с белезници закопчан? Защото там тирирам, тирирам, тирирам. Кръднал съм Мерцедес голям, защото там тирирам, тирирам. Дали за собствен кеф, дали за някой лев? Защо кръднал съм Мерцедес голям? Хорошо.